Светъл ден продължава. Прехвърляме се в Министерството на електронното управление, където тече процедура по тегляне на жребия за машинния вот и тяхната сертификация. Да чуем какво заяви служебният министър-председател Димитър Главчев. Добър. Благодаря ви, уважаеми господин министър, уважаеми представители на медиите. Целта на това, на което ще присъствате сега, е да се убедите в честността на всички процеси, които ще бъдат проведени по време на изборите. В момента ще бъдат изтегнени номерата на машините, които в последствие ще участват в удостоверяването в целия този процес. Знаете, че сме поели ангажименти, основно наше задължение е изборите да бъдат честни. Ние ще направим всичко в тази посока, имам предвид представителите на изпълнителната власт. Имаме уверението и на Министерство на електронното управление, че ще положи същите усилия в максимална степен. Крайната цел е да се убедят избирателите, че гласът им ще бъде отчетен правилно и в крайна сметка да възстановим доверието в изборния процес, което ще доведе и до разширяване на активността на българските граждани. Благодаря ви.